Можем да помогнем, примерно, като се намали целокласната част от економиката. И за да се намали тези разходи с смъртността, мисля, че трябва, както в Англия, да се намали за като това. Много важно. Абсолютно много важно. Наказателният кодекс. Да, 1968. Кодекс на хората. Не има наказателни. Наказателни също. Значи, също може се и може ли да има част на собственика? Само да собственика. Собственика не може да защити. Не по себе си, но собствениците си. Да. Никой не е използвал. Той в момента не е в България. Обърнете внимание на този човек, какво казва. Ако искате, срещайте се, ако искате, не се срещайте с него. Някои казват, а да той има тушима там, а да по-добре има тушима, колкото на енергия. И няма как да стане реформата в енергетиката. Какво? Ако ни подкрепите, ще подкрепим. Ще подкрепим, разбира се. Е, това е. Няма такова нещо. Пенсиите щяха да са по-високи. Да. Да, ето още. Малко по малко. Да, бе, детските градини безплатно. Постепенно. А те попречили. Хайде. Благодаря ви много. И ви са нашите хора. Има много големи надежди за нашия град. Смисъл, какъв ви сте имали друг път. Основният проблем е жилския център. Ни бяха дали искане на порално на пътниците. Не ги го разбирахме, охраната не е увеличена и също това е една от основните целите на града, малко така да редуцираме потока на... Нямаме нищо против, но просто много млади мъже са да Да, ще шмарам се. Ще дойдем, че шмарам, да не видим това. Не трябва да бе. Заплявайте, чакаме. Да, и каква среща, каква добра среща. Сега искам моя дъскат. Трябва да имам тази права. Истинска промяна. Трябва да работя за истинската промяна. Защото аз съм възрастна, но това е. Благодаря ви, живи и здрави да сте. Здраво, за пазар става. Значи за вас може да са смешни пари, обаче за нас ние изнемогваме, разбирате ли? И живеем много трудно. А тези хора, които са на минимална заплата, с 550 лева, как си покриват? С удръжките, господине, са 550 лева. Така, за сметки ли, за храна ли? Хляба постъпна, горивото е 3,50 на бензиностанция. Не сме очаквали такова нещо. Това нещо само да кажа, не е само в България. Да, ама в Германия доходите са за различни. Хора, които взимат 3-4 хиляди евро, не могат да ги мислят. Ние взимаме 350 евро. Точно за това започнах да направим някакво неща. Внимавам да се прави се увеличат. Края на годината се увелича още 900 лева. Цените се дигнаха, фръкнаха в небето. Аз се намесвам, вие нали работите в общината? Не. Аз съм общински служител, работя в чистотата, господине, не в общината. Да, няма проблем. Чистим боклуци. Аз сте на починение в общината, нали? Чистотател. Сега е време да кажете нещо. Разменете си човек.
Сам. Да си живи и здрави. Сам. Браво. Благодаря. Много високо, колко плащам? Да. Компенсациите на дойдоха ли сега това месец? Компенсации идват, обаче. Пак е много. Е, скъпи, че. С компенсациите пак е много. Доста много. Така е, така е. И вам мържим един край с другия. Това ще става така, не знам. Няма се вдига повече, но няма и как да падне. Това е, няма как да падне. Няма да падне, но няма се вдига. Това поне направихте, че когато се вдигна, се вдига. Гъста и тях. Газа в общи линии също няма се вдига. Ами, добре. А, Лидия, как към болната, да ги знаеш. Да. Да. И към не на промяната, остана на подмяната. Мана и лиховете хора, дети увеличиха и пенсиите. И всеко дадат през октомври още някакъв лев. Да, има в бюджета. Да, но няма как. Чулта Господ, няма и ти вдовишките няма да ги увеличите малко. Не увеличихме процента на добавка. От 26% на колко за една прави? На 30%. Еми сега, от кога? От 1 октомври. Мисля, че от 1 октомври е сложен. Да, господин министр, това е, това ми е молбата. Да. На 73 години съм. Да. Сега си подарах и документи за помощ, ама не знам дали ще му оценят. Процент, че гледа, какво ще гледа. Благодаря. 12 години, в Германия 2 години и така че вече направо ми писна. Да, затова трябва момичета да се сягаме. Ето го и другото момиче там. Да. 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 Ето да правим да учат децата ни помагат, да възпитавали в държавата ни. Дети ни помагат. Аз не съм съгласна моята. А това е Ивайло, да. Как сте? Приятно ми. Сравнително добре. Сравнително добре. Парка, така спокойно малко. Да, и си говорите. Аз съм тук в Хасково, така че... Чакаме да се оправят нещата. Да. Почваме малко, по-малко тръгнаха, нали? Трябва да продължим обаче. Трябва. Да. Да продължите, да но успеете. Да. Еми, ако ни подкрепите, ще успеем, иначе няма как. Трябва голяма армия. И подкрепен. И БСП пак става. Не е проблем. Има ли шеф тук? Няма ли ви кандидат? Ето ми е кандидатката от Хамбър. Познавате ли? Ими по физиономия, да, но... Да. Ето сега ще ви... Ето ме. Ето ме. Да. Топ. И как се казваш? Каже баба, здравейте. Той е левак. Да, супер, браво. Викам, кажеш, кой да питам и викам сега? Кой иска ти? Кой иска ти? Всеки може да каже. Здравейте. Ами не знае какво да искам. Пенсионери, хора за нас кое важно. Да. Ние почнахме малко, сега, ще продължим така в същия дух. Да, но? Да, така. За пенсионерите това е най-важно. Да, да, малко по малко ще стане. Не може да един път всички. Как се казва, вие сте си ги изработили, трябва сега да се върнат при вас пари. Давай, казвай. Просто аз съм представител на местната инициативна група от Харманли. Имаме проекти, които са подадени 2018 година. И още не са. И все още не е тръгнуващо. Значи просто е недопустимо 4 години тези проекти да стоят във фонда и хората да чакат. Да чакат. Реализиране на вече идеите се промениха, COVID-кризата, знаете, няма... Благодаря. Четвъртия внук. Да, браво. Дай Боже, повече ти се бива прекрасно. Да се живее. Да. Драго ми е да се видя. Не се познаваме. Да, чувал съм. Всички и цялата фамилия и така. Да, да, да. И той. Дете си дига телефона. А, така. Много ангажирам.